Очистващи ефекти на Божието Слово. Глава 7 от книгата на Дерек Принс „Основи на християнството“. Седмият голям резултат от Божието Слово е очистване и освещение. Ключов текст за това е в Ефесяни, 5 глава, от 25 до 27 стих. Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея, за да я освети, като я очистил с водно умиване чрез Словото, за да я представи на себе си църква славна, без петно или бръчка, или друго нещо, но да бъде свята и непорочна. В този пасаж има няколко важни точки, които заслужават внимание. Забележете, първо, че двата процеса на очистване и освещение са пряко свързани. От друга страна, въпреки че са пряко свързани, те не са идентични. Може да изразим различието между тях последният начин. Това, което е истински и осветено, непременно трябва да бъде напълно чисто и безупречно. Но това, което е чисто, не е задължително да бъде в пълният смисъл осветено. С други думи, възможно е да има чистота или очистване без освещение, но не е възможно да има освещение без чистотата или очистване. И така, очистването е съществена част от освещението, но не е изцялото освещение. По-нататък в този курс ще изследваме по-подробно точното значение на думата очистване. Второ, ако се върнем отново към Ефесяни 5 глава, ще забележим една определена цел, заради която Христос изкупи църквата, за да я освети и очисти. Така целта на Христовото изкупителна смърт за църквата, като цяло и за всеки отделен християнин, няма да бъде изпълнена, докато тези, които са изкупени чрез Неговата смърт, не преминат през този процес на очистване и освещение. Павел изяснява, че само онези християни, които са преминали през този процес, ще изпълнят условието, необходимо за окончателното им представяне пред Христос, като Негова невяста. Условието, което посочва, е църква славна, без петно или бръчка, или друго такова нещо, но свята и непорочна. Третата точка, която може да отбележим в този пасаж, е, че средството, което Христос използва за очистване и освещение на църквата, е водно умиване чрез Словото. Словото Божие е средството за освещение и очистване, и в това отношение действието на Божието Слово се сравнява с измиване в чиста вода. Дори преди Христовата изкупителна смърт на кръста да се състои, Исус вече беше уверил учениците си в очистващата сила на Словото, който Той бе изговорил. В Йоан 15:3 Той казва: „Вие сте вече чисти чрез учението, което ви говорих“. И така, ние виждаме, че Словото е божествен посредник за духовно очистване, чието действие се сравнява с умиване с чиста вода. Редом с Словото трябва да представим и друг голям посредник за духовно очистване, за което говори апостол Йоан в 1 Йоан, 1 глава, 7 стих. „Но ако ходим в светлината, която и Той, в светлината имаме общение един с друг, и кръвта на Сина му Исуса Христа ни очиства от всеки грях“. Тук Йоан говори за очистващата сила на Христовата кръв, пролята на кръста за нашето изкупление от грях. За да получим цялостна картина на божественият промисъл за духовното очистване, е необходимо винаги да поставяме тези две велики божествени очистващи средства едно на друго. Кръвта на Христос, пролята на кръста, и водното умиване чрез Неговото Слово. Едното е непълно в своето действие без другото. Христос ни изкупи чрез своята кръв, за да ни очисти и освети чрез Словото си. В 1 Йоан 5 глава 6 и 7 стих апостолът ги поставя във възможно най-близка взаимовръзка. Говорейки и за Христос, той казва: „Това е Исус Христос, който е дошъл чрез водата и кръв“. Не само чрез водата, но чрез водата и чрез кръвта. И Духът е, който свидетелствува, понеже Духът е истината. Тук Йоан провъзгласява, че Христос е не само великият учител, който дойде да изяви Божията истина на човеците, той също е великият Спасител,
който дойде, за да пролее кръвта си и да изкупи хората от греховете. Във всеки случай Святия Дух е този, който свидетелства за Христовото дело, за истината и за авторитета на Неговото Слово, за предимствата и силата на Неговата кръв. Следователно, Йоан ни учи, че никога не трябва да отделяме тези две велики аспекта на Христовото дело. Никога не трябва да отделяме Спасителят от Учителя, нито Учителят от Спасителят. Не е достатъчно да приемем Христовото учение чрез Словото, без да приемем и опитаме силата на Неговата кръв, да изкупва и очиства от грях. От друга страна, онези, които изповядват, че са изкупени чрез Христовата кръв, трябва след това постоянно да се подлагат на вътрешно измиване чрез Словото му. Има различни пасажи относно наредбите за старозаветните жертви, които посочват в преобрази преочистването чрез Неговото Слово. Например, в наредбите за скинята в Изход 30 глава 17 до 21 стих четем как Бог нареди медният умивалник, пълен с чиста вода, да се постави близо до медният жертвен олтар и редовно да се употребява заедно с него. Господ говори още на Моисей, казвайки: да направиш и меден умивалник с медна подложка, за да се мият, и да го поставиш между шатър за срещане и олтара, да налееш вода в него. Та Аарон и синовете му да умиват ръцете си и нозете си в него. Когато влизат в шатъра за срещане, нека се мият с водата, за да не умират, или когато пристъпват при олтара да служат, като изгарят жертва чрез огън Господу, тогава да умиват ръцете си и нозете си, за да не умират. Това ще им бъде вечен закон за него и за потомците му във всичките им поколения. Ако приложим тази картина към Новият Завет, ще видим, че жертвата на олтара говори за Христовата кръв, пролята на кръста за изкупление от греха. Докато водата, умивалникът, говори за редовното духовно очистване, което можем да получим единствено чрез Божието Слово, и двете са необходими за вечното благосъстояние на нашите души. Подобно на Аарон и синовете му, и ние трябва постоянно да приемаме действието на двете, за да не умрем. След като разгледахме процеса на очистване чрез Божието Слово, нека сега да продължим, като се стремим на по-нататъчният процес на освещение. Първо, трябва да разгледаме накратко значението на думата освещаване. Наставката ване съществува в много думи и винаги показва процесът на извършване на определеното действие. Например, засняване означава да направя ясно, изправене означава да направя прав или правилен. Очистване означава да направя чист и така нататък. Първата част на думата освещаване е директно свързана с думата свещен. Всъщност, тя е просто друг начин за записване на същата дума свещен. На свой ред е просто алтернативен начин на превеждане на думата, която обикновенно се превежда свят. И така, простият буквален превод на освещаване е да направя свят. Когато разглеждаме това, което Новият Завет учи относно освещението, откриваме, че във връзка с него се споменават 5 отделни посредници. Те са: първо Божият дух, второ Словото на Бога, трето олтарът, четвърто кръвта на Христос, пето нашата вяра. Пасажите, в които се споменават тези различни посредници на освещението, са следните. Петър и Павел говорят за освещението чрез Святия Дух. Във 2 Солунци, 2 глава 13 стих, Павел казва на християните: Бог отначало ви е избрал за спасение чрез освещението на Духа и вярване в истината. В 1 Петрово, 1 глава 2 стих, апостолът казва на християните, че са избрани по предознанието на Бога Отца чрез освещението на Духа, за да сте послушни и да бъдете поръсани с кръвта Исус Христова. И така, и двамата споменават освещението на или чрез Святия Дух като елемент от християнските опитности. За освещението чрез Божието Слово говори и самият Христос. В Йоан 17 глава 17 стих той се моли на Отец за учениците си: освети ги чрез истината. Твоето Слово е истина.
Тук виждаме, че освещението идва чрез истината на Божието Слово. Христос споменава също и освещението чрез олтара. В Матей 23 глава, 19 стих, той се обръща към фарисеите и казва: безумни и слепи, че кое е по-голямо, дарът или олтарът, който освещава дара? Тук Христос обяснява това, което Старият завет учи. Дарът, който е бил жертва на Бога, е бил освещаван на правен свят. Отделен чрез поставянето му върху Божия олтар, ще видим, че в Новия завет, естествено, на дара и на олтара е променено. Но принципът остава същият, а именно олтарът освещава дара. Освещението чрез Христовата кръв е споменато в Евреи 10 глава 29 стих. Тук авторът разглежда случая на отстъпника, човек, който е познал всички благословения на спасението и след това съвсем съзнателно и открито отхвърля Спасителя. По този повод той пита: тогава колко по-тежко наказание мислите, че ще заслужи ония, който е потъпкал Божият син и е счел за просто нещо пролятата при завета кръв, с която е осветен и е оскърбил духа на благодата? Този пасаж показва, че истинският християнин, който постоянства в вярата, се освещава чрез кръвта на Новият завет, който е приел, а именно Христовата кръв. В Деяние 26 глава 18 стих, разказвайки как е получил поръчението да проповядва благовестието на езичниците, Павел цитира Христос, който говори за освещаване чрез вяра. Да им отвориш очите, да се обърнат от тъмнината към светлината и от властта на Сатана към Бога и да приемат прощение на греховете си и наследство между осветените, чрез вяра в мене. Тук виждаме, че освещението е чрез вяра в Христос. Като обобщим тези пасажи, достигаме до следното заключение. Освещението според Новия завет става чрез 5 велики средства или посредници: Святия Дух, истината на Божието Слово, жертвеният олтар, кръвта на Христос и вярата в Христос. Можем накратко да обобщим този процес. Святия Дух започва освещението в сърцето и ума на всички, които Бог е избрал в своята вечна цел. Чрез истината на приетото в ума и в сърцето Божието Слово, Святия Дух говори, разкрива жертвеният олтар, отделя вярващият от всичко, онова, което го държи далеч от Бога, и го въвежда до момента на предаване и посвещение върху олтара. Там вярващият се освещава и се отделя за Господа, както и чрез допира с олтара, така и чрез очистващата сила на кръвта, пролята върху олтара. Обаче точната степен, до която всеки един от тези 4 освещаващи елемента, духът, словото, олтарът и кръвта, извършва освещаването в вярващите, зависи от 5-тият фактор. В този процес индивидуалната вяра на всеки вярващ, при освещаването Бог никога не нарушава основният закон, който управлява всичките му дела на благодат. Закона на вярата. Законът, установен в Матей, 8 глава, 13 стих. Както си повярвал, така нека ти бъде. Нека сега малко по-подробно да разгледаме ролята на Божието Слово в процеса на освещение. Първо, трябва да отбележим, че освещението има 2 аспекта. Един на отделяне и друг на събиране. Определеният аспект се състои в това, че сме отделени от света и греха и от всичко нечисто и скверно. Събирателният аспект се състои в това, че ставаме съучастници на Божията свята природа. При проповядването съществува тенденция да се набляга на една страна на освещението за сметка на другата. Като християни, ние сме склонни да наблягаме повече на това, което не трябва да правим, отколкото на онова, което трябва. Например, в Ефесяни 5 глава 18 стих ние поставяме под голямо ударение върху отрицателното: не се опивайте с вино, отколкото върху положителното: изпълвайте се със Святия Дух. Обаче това е неточен и незадоволителен начин да се представи Божието Слово. То се отнася до светостта,
Писанието ясно казва, че тя е нещо много повече от самото отношение на въздържане от грях и нечистота. Например, в Евреи 12 глава 10 стих четем, че като наш небесен Отец Бог ни дисциплинира като Негови деца, за наша полза, за да се участваме в Неговата святост. В 1 Петрово 1 глава 15 и 16 стих отново четем. Но както е свят Той, който ви призовал, така бивайте святи и вие в цялото си държание. Защото е писано: бъдете святи, понеже аз съм свят. Виждаме, че светостта е част от Божията вечна непременна природа. Бог е бил свят, преди още грехът да навлезне в света. Бог ще продължава да бъде свят и след като грехът бъде завинаги унищожен. Ние като Божият народ трябва да бъдем съучастници на тази част от Неговото вечно естество. Отделеното от греха, точно както и очистването от греха, е един етап в този процес, но не е целият процес. Крайният положителен резултат, който Бог желае в нас, надхвърля отделянето и очистването. Божието Слово играе важна роля както в отделният, така и в събирателният аспект на освещението. Отделният аспект се споменава от Павел в Римляни 12 глава 1 и 2 стих, където той казва: И тъй моля ви, братя, поради Божията милости, да представите телата си в жертва жива, свята, благоугодна на Бога, като ваше духовно служение. И не дейте се съобразява с този век, но преобразявайте се чрез обновяването на ума си, за да познаете от опит, що е Божията воля. Това, което е добро, благоугодно на Него и съвършено. В процеса, който Павел описва тук, съществуват 4 последователни етапа. Първият е представянето на нашите тела като жива жертва върху Божият олтар. Вече видяхме, че олтарът освещава това, което е положено върху него. Вторият етап е да не се съобразяваме с този свят. Това означава да бъдем отделени от неговата суета и грях. Третият е да се преобразяваме чрез обновяването на ума, т.е. да се научим да мислим по съвсем нов начин, с ново отношение и нови ценности. Четвъртият етап е да се научим да познаваме Божията воля лично за нашия живот. Откровението за Божията воля се дава само на обновението ум. Старият плътски необновен ум никога няма да може да познае или да разбере Божията съвършена воля. Именно при обновяването на ума можем да почувстваме влиянието на Божието Слово. Когато четем, изучаваме и размишляваме върху Божието Слово, то променя целият ни начин на мислене. То ни очиства в съвършено умиване и ни отделя от всичко, което е нечисто и неблагочестиво. Научаваме се да мислим за нещата, да ги оценяваме и преценяваме така, както Господ мисли за тях. Когато мислим различно, ние непременно ще започнем да действаме различно. Външният ни живот се променя в хармония с новите вътрешни мисловни процеси. Преставаме да се съобразяваме със света, защото преставаме да мислим като света. Така се преобразяваме чрез обновяването на нашите умове. Обаче не единствено несъобразяването с този свят само по себе си е негативно. Самото то няма положителен завършек. Ако не се съобразяваме с този свят, то тогава с какво да се съобразяваме? Павел ясно посочва отговора в Римляни 8 глава 29 стих. Защото който предозна, тях и предопредели да бъдат съобразни с образа на синът му, за да бъде той първороден между много братя. Тук виждаме истинският положителен край на освещението. Да бъдем съобразни с образа на Христос. Не е достатъчно да се съобразяваме със света, да не говорим, да не мислим и да не вършим делата на света. Това само по себе си е нещо негативно. Вместо това ние трябва да се съобразяваме с Христос, да мислим, да говорим и да вършим това, което Христос би вършил. В Колосяни във 2 глава 20 до 22 стих Павел описва чисто негативният вид святост и го изоставя като крайно неподходящ. Ако сте умрели с Христа относно първоначалните учения на света, то защо, като че живеете на света, се подчинявате на постановление като не похващай,
не вкусвай, не пипай, които всички се развалят от употреба. Истинското освещение далеч надхвърля безплодното, легалистично, негативно отношение. То е положително съобразяване с образа на самият Христос. Едно положително съучастване в Божията святост. Този положителен аспект на освещението и ролята, която Божието Слово играе в него, е чудесно обобщен от апостол Петър във 2 Петрово, 1 глава, 3 и 4 стих. Неговата божествена сила ни е подарила всичко, що е потребно за живота и за благочестието, чрез познаването на този, който ни е призовал чрез своята слава и сила. Чрез като се подариха скъпоценните нам твърди големи обещания, за да станете чрез тях участници на божественото естество, като сте избягали от произлязлото, от страстите, разтлени в света. Тук трябва да забележим 3 основни неща. Първо, Божията сила вече ни е подарила всичко, което е необходимо за живота и за благочестието. Снабдяването вече е направено. Не трябва да молим Бога да ни даде нещо повече от това, което вече ни е дал. Трябва просто да се възползваме от пълнотата на всичко онова, което Бог вече е снабдил. Второ, цялостното Божие снабдяване е дадено чрез скъпоценните нам и твърди големи обещания на Неговото Слово. Божиите обещания съдържат всичко, което някога може да ни е необходимо за живота и благочестието. Това, което остава за нас, е да приемем и приложим тези обещания чрез активна лична вяра. Трето, резултатът от приемането и прилагането на Божиите обещания е двоен. Негативен и позитивен. Избягваме от произлязлото от страстите разтление в света и ставаме участници на божественото естество. Ето целостният процес на освещаването, който описахме. От една страна избягваме от разтлението в света, а от друга участваме в Божието естество, в Божията святост. Най-важно е да забележим, че във всичко това, както негативното, така и позитивното, е възможно единствено чрез обещанията на Божието Слово. Съразмерно с степента на приемане и прилагане на обещанията от Божието Слово, ние преживяваме истинско духовно освещение. В Стария завет четем как веднъж Яков видя в съня си една стълба, простираща се от земята до небето. Съответствието на тази стълба за християните е Божието Слово. Неговите нозе са на земята, неговата глава му достигат небесата, местообиталището на самият Бог. Всяко стъпало от тази стълба е едно обещание от Словото. Когато с ръцете си и краката си на вярата се хващаме за обещанията на Божието Слово, ние се издигаме от областта на земното и все повече се приближаваме до небесната област. Всяко изискано обещание ни вдига все по-високо над земното разтление и ни дава все по-голяма мярка от божественото естество. Освещението е чрез вяра, но вярата не е просто някакво отричане или нещо пасивно. Вярата, която освещава истински, се състои в едно постоянно активно приемане и прилагане на обещанията от Божието Слово. Именно за това Исус се моли: освети ги чрез истината. Твоето Слово е истина.